Внимай след стоп, Внимай след стоп и тъчатите пази. Играй! Горе, ръцете. Браво, лева перкът влезе. Браво, лясното круше, бе. Пробай 10 крос обрадата над лявата, 10 над лявата. Внимай след стоп, Мерджи. 10 над лявата пробай. Да. Пак раз-два. Раз-два, бе. Къде са пазиш, бе? Лявото круше влезе, брата, точно. Те, по два удара, бе. Раз-два пак. Лева перкът, браво. Браво, лева перкът, бе, Мерджи. Супер играеш. Дай, раз-два. Браво, бе. Перкът брада. Левия перкът стара. Ао! Браво, бе, това ти е, бе. Отлично. Атака! Учай го, още малко получай. Направо 10. Отпусна без сила. 10 над лявата. Браво! Айде! Спечели феновете! Разиграй кръста! Хората ти пляскат! Цели му брадата, ще си легне. Цели му брадата, ще легне. Това ти е, отпуснат, че играеш. Той свърши, бе. Направо 10. Дай над лявата 10, бе. Брадата. Внимай там, внимай за нищото удар. Внимай глава да ти удари. 20 секунди, Мерджи. В края на рунда ще вземеш последните 10. Контрата. Браво, виждаш го вече. 10 секунди. Вземи ги, Мерджи, взимаш рунда. Раз, два, три му направи. Браво, дай пак раз, два.